Аз съм от тия до петия, дето се пашат от ракия, но тая мацка е фурия и с нея повече не пия, а и цигарите ги пуши в количества за 10 души. Реших да стресна тая мацка, предложих и една канадска, а тя прие с усмивка блага и стрев ме повали веднага. От времена, от странни нрави, попитах Пахо как го прави. Съм бивша бригадирка, из Леновото село свирка. На мене яки трактористи направо ми се виждат глисти. Съобщи въпросната мадама и се съвлече по пижама. Соло бас гитара. Добре, бай Сандо. Открехнах малкото прозорче, то водеше към тясно дворче. За срам на мъжкото ни братство реших да се спася с бягство, но тя ме хвана за ръката и супле сме свали в кревата. Притисна в нейните прегръдки, поемах дъх на малки глътки, закривах си с ръка очите и чувах нечи глас в ушите. Мъже, мъже, докато спите, светът превека го жените.